Обаче е притеснена. Боже, съм си взела цялата. Какво? Тя го обясни на нас. Много е интересно, когато почне да пее, всъщност как казва ху-ху-ху, клюна му е надолу. Да. И ти какво разправяше, че преди ги е имал, сега ги няма? Тя решила да ти каже, Ето. Скочи на другия клон. What? тук е само по Румъния съм виждала. И в Симеоновград. И само. То там не живе моста. Много вече е нагоре, няма как. Гледаш с бинокъла. Много красива възрастна птица. А по каква възраст живеят? 40 години каза да ме в 11. Колко? Да. Клипе как са? още като пухте. Тръгва да лети и веднага излита. Много най-ето това. Което е станало, да? То виж, че е най-лако можеш. Много гарвани, след многото гарвани най-далече пак има кафява. Да, точно за това говорихме, когато... Мина далеч. Малък. Тук има още един. Значи от тук започваме да бъдем. Тук има два от лявата страна на стълба решетъчния. Ама трябва да минеш там, където е тревата и ще по-спо... Не, отидете по-наляво просто. Радо, отиди при тревата.
Два черни щъкела на високо, два на ниско и един за Иначе е абсурд да го намериш и така случайно. Само, че сега не се вижда. Вижда се. Това е египетския мишуак. Който иска да види египетския мишуак кацнал на скалата в тръбата, моля да заповяда най-любезно да дойде. В момента си прави обедния туалет, къде чисто карата. Това е момента, че извади колата. А не пак. И то много лошо. Така са ти. Вятъра.